Здравейте, приятели! Този път направо ви представяме с удар. Влизат Треско и Тешко, Бубето и Ицака. Днес ще ги уча на салтенца-малтенца. Понеже Ицака има малко повече опит, ще прави задно салто, а Бубето ще прави предно салто. Какъв опит имам? Толкова смешно. Един клип, в който ме предизвика в TikTok. Верно е. На задно салто, как прави задно салто на батут. Да, и така, бях крив е така и... Нищо. Ма то не беше Нищо, сега ще задно изправим. салто. Да, То беше беше- жалък опит за задно Да, салто. Жално салто. Жално салто, да. И тя може да го Тук направи, долу. така че... Добре, значи сега ще започнем с първо най-важното. Вие сте в Freerun Академията на Recreate. Най-добрата академия. Като посетители на Freerun Академията на Recreate, в първия си урок вие получавате тази бяла гривна като Супер. най-начинаещи. Чай да Аз прибера ще, другите, аз ще да не работя, разкрия. за да стигне един ден черната Най-начинаещите гривна. са бял заек. Така, цак. Ети бял заек. Сега Наложи ще ми я. цакнем Чакай, да къде ти трябва? наложа Аз, да си го, една. чета. Аз трябва да си го чета. Да знам аз какъв съм. Аз съм бял заек. Много се Аз яки. съм розов Бял заек заек, днеска. да. Да, обаче стигне И до розов. като привилегировани в това тук да сте с връзки, да не сте дошли почнат да тренирате, има едно специално нещо за вас. Трябва да направите реклама на нашия клуб Recreate. Ох. Най-добрият Как клуб. Сме се казва Янко. договорили така. Да. Тази тениска е за теб. Тази Мерси. тениска е за теб. А сега ще направим ли транзишн, Сега ще как ги направим така, обличаме? да. Ама Да. не, няма да го направим Готината. така. С бродерия. О, искам, нямам търпение. Лимитирана серия. Мале, верно съм много як. Чакайте, сега ще направим такова. Сега ще направим транзишн. Гледайте. Стана ли? Стана ли? Готови ли сме? Седат съвършенно и на мъже, и на жени. Мгм. Снимай ми газа. Вижте Черния моята кола. гривна каква е, а? Сенсей. А втората каква е? Ще разберете след малко. Добре, О, айде, ние ще давай. разберем след малко. Давай, че нямам търпение. Добре, айде да ходим да загреем. Айде. Айде. Браво. Я го гледай. Искам само да снимам за влога, че сте ставали. Част Разбира се. някаква. Само да покажем тениските, защото все пак да направим. разбира се. Официално вече сме бели зайци в клуб Recreate. Ето това пише навън. Много яко хора. Тениските са брутални. Оп, какво се случва? Охо. Опа! Чакай. Чакай, давай, 3, 2, 1. Така че хора, ако искате и вие да се научите на паркур движение, да се премятате, да бъдете И част на задни салта. от въздуха. Включете се в клуб Recreate и може да се познаете с Кико Маняк. Както народна носия. Като народно. Страхотно е. Снимай ме и мен как изглеждам. Добре изглеждаш. Аз преди се бях учил да правя предно премятане и успявах. И като вкарвах гол и го правих, обаче ръката ми отиваше настрани. Ама тук ще е по-яко, защото виж как отскача. Да. Така ли е на Олимпиадата? Мекичко, мога ли да Да, умра така е. тук? Олимпиадата така ли е? Така е. Виж колко. Аз вече скачам колкото Роналдо. Добре. Сега първото нещо, с което ще започнем, е една бърза загрявчица, 2-3 часа. И започваме отгоре. Това вече е на такъв динг, цинги, ринги, минги, бинги. През това време ще ми напишете после в Инстаграм малко известни факти за вас и ще ги казвам докато върви футич как загряваме. Добре. Малко хора знаят, но Ицака има скрит талант и то е рисуването. А Бубето мечтае да има близнаци, Но предпочита след раждането Ицака да не напълнява. Аз съм един гимнастик. Аз съм гимнастицака. Гимнастицака. Още много малко ми остава. Тук влиза в трака, слага бубето на матрака. И после Уау. има бум-бум шака-ляка. Христо, ти си е батята пака. Малко дистанция помира, може ли? Това ли беше за деня? Да. Утре продължавам. Ицак, ти трябва да направиш ето така, само че подред няколко поредни. Само че ето тук на тази черта. После аз ще дам едно предизвикателство. Аз имам друго предизвикателство за теб, но да, готов съм, окей. Добре. Значи, имаме предизвикателство един към друг. Аз имам само едно. Какво е то? Айде, Добре, после айде да видя почваме твоето. първо с твоето предизвикателство. Ще трябва ето така. Да. Това е абсурдно. Това го мога. Бе, ти лутва си. Кълбета назад просто. Това го мога. Давай. Притесних се. Много добре. Ма той е страхотен. Да, той е роден гимнастик. Опа, Зави ми се Оп. свят, супер. но не Сега ти изпъвах трябва- краката, трябва да ги Трябва да изпъвам. дойде, да. Добре. Зави ми се свят, това добре ли е? Да, това е много добре. Следващото нещо, което Бубето трябва да направи, понеже тя се бори за предно салто, е ето това нещо. А само да питам, предното е по-лесно от задното, нали? Да, Добре. горе-долу.
Готова ли си? Нема шанс. Давай да видим, аз ще ти обясня, ако не можеш. Добре, чакай сега. О, добре. Даваме бързо обяснение, малко преди да продължиме напред. Първо. Свиваш много хубаво главата навътре и ето тук по раменете трябва да се... Добре. Така, ето това е, браво. Много бързо схваща. Уникално. И на мен ми се зави свято. Браво. Чакай, я дръж. Сега е моето предизвикателство към теб. Да. Добре. Я искам и аз да го пробвам. Какво? Я искам и аз. Добре. Ми въртиш се и си... Аз не мога да обяснявам. Просто се въртиш. По тази част на крака. Да, така се пусни. Да, ето това. Силно. Ето това, да. Така ли? Да. Ма изглежда унизително. Да. Ами малко. Добре. Сериозно, айде, давай. Добре, значи имам предизвикателство към теб. Искам да се обадиш на Янков и да му поискаш 10 лева до понеделник. Добре. Да. Ма телефон... Да, това е телефон. Аз не знам дали му имам номера. Да го кажеш, Янков, брат, закъсал съм тук. 10 лева. Чакай, ще можеш чакай, ли чакай. Да ми Направо в пратиш по Инстаграм. револют. Чакай точно, защото звъним от моят телефон. Янков. Ало? Янки, можеш ли да говориш? Ицака е малко, нямам батерия и ми трябва... Да бе, защото да я знам. Може пък да съм с друг мъж, да. какво? Може ли 10 лева по револют до понеделник? Ще ги оправя. Чакай да видя. Дай революта. На твоя номер. На моя номер. О, ти си истински приятел, това е много яко. Сериозно не питаш, нали? Не бе, брата, образикаме се тук в учени в момента на задно салто. Аз ще кажеш 100 Имаш лева. много поздрави. Трябваше да му кажем 100 лева, за да видим дали. Да. Не, ти си един истински приятел. Мерси Така. Янков, ще знам. А все пак за 10 лева да пратим революта. Ако закъсам, знам на кой се обада. Да. Ако закъсате случайно, обадете се Чакай на да му Янков. пусна. Къде отиваме сега? Не, изчакайте тук, аз ще дойда, ще донеса само едно нещо, което не трябва да видя къде е. Сега като Кико Маняк го няма. Можем да се поцелуваме. Можем. Но може така да направиш. Мога! Дай да ти покажа. Готови ли сте? Добре, айде, ще мина. Футболна към тебе, звезда. да. Оп. А? Това, което Окей. трябва Добре. да правим сега, е така. Аха. Това движение го правим с цел да свикнем самия скок назад. Някои хора се притесняват от това да се отпуснат назад и да скочат, затова правим това упражнение, за да се почувстват в безопасност и когато скочат да могат да наберат максимална височина. Гледаш направо, не правиш така с главата, гледаш направо. Замахваш нагоре и даваш гърдите нагоре, така като арка. И все едно искаш да опънеш дупките в тавана. С гъкато. И така. Добре, това е лесно. Да. Само, че повече от тази искам да дадеш и по-нависоко да скочиш. Браво! Ама не краката нагоре, а е така хубаво да се изправиш първо, преди да паднеш. Така е, това е. Виж колко време летиш така. Да, бах ти як. Да, това е цаката. Мога да задна ножица. Да, да усетиш максималното летежно време, което мога да постигнеш. Сега за тебе трябва да направим нещо друго. Напред така. Също, да, точно така. Ужас, добре. От тук сега бубето трябва да направи това нещо. Какво? Да скочиш като за предно салто, да не го стъпваш до края, да паднеш по дупе, примерно. Както се създадят двата крака, десен крак, ръцете са ти тука. Когато тръгваш, ръцете ти тръгват леко назад. Да. Когато скочиш, така скачаш с два крака. Така и ръцете ти остават горе. Браво, много бързо схващаш. И от тук как са ти ръцете горе, след едно мяташ медицинска топка. Ето така. Добре. И главата така напред хубаво. Да, като за кълбото преди малко. О, добре.
страх ме. Добре, я дай още веднъж последно да го видя. Добре. Ма, ти кола ще мога ли да отскоча толкова добре? Затова скачаш от един на два крака и тук отскачаш хубаво. Добре. Ох! Добре ли си? Ох, малко ме заболя врата обаче. Стана ли? Стана, да. Ох, Виж сега. някакси не мога да отскоча тук. Добре, знаеш какво? За сега Или дай трябва да опитаме повече? да си помагаш с ръце. Да, Добре ти дай. е врата, нали? Мисля, че да. Добре. Мисля, че е добре. Добре, да. Ето вече тъмнела. Добре, да. Щупих си врата. Да. Въпросителен. Да, въпросителен. знак. Никога удивителен. Добре, давай, айде. Значи ето така, виж. Цак. Да. Окей. Добре, това го мога, нали вече? Сега от тука. А така. Екстра, браво. Дама без ръце. Много добре. Но виж сега, ти не прави тук висок скок. Вторият ти скок то не трябва да е така висок, а трябва да Да. направиш дълъг скок, обаче много нисък до земята, за да може втори да ти е висок. Е така, той като принципа седва топка се удря в 45 градусов ъгъл, е така. Демек трябва да дойдеш е така. Просто виж, е така. Цак, краката пред таза. Ужас. Ма... Не, това. Засили така. Цака. Пау. А така. Ти си подпря главата. Нищо. Добре си. А така, добре си. Сега е време за ици. За ици-бици. I'm so sad. Спайдър. Какво трябва да правя? Ти трябва сега вече да направиш така. Същия скок, само че вече като скочиш, трябва да се превъртиш е така. Добре. На кълбо. Да, е така. Няколко пъти го направи и гледай да го свикнеш по-плавно. Ама май през рамо се нищо. превъртам. Нищо, това няма. Това е добре през рамо. Така е по-безопасно. Сега вече като го правиш, опитай да си хванеш и краката. Кога? Като правя кълбот? Да, като правиш кълбото. А така. Ще минават следващия тест, който Да я върнем ли? Не, те си остават всичките за те са не е като... вярно. Те са като колани в каратето. Добре. Летящо пиле е следващият ранг в нашата академия. И до летящо пиле съм окей. Гледай, ти си Благодаря. слушам. Добре. Следващото упражнение. О, фак. Абсурд, Кико, забрави. Започвате тук пружините, работите, вие ги свързвате с други работи, но това е за по-безопасно, а не за по... С какво? Това не е за мъчение, това не е уред за мъчение. Макар че прилича. От тук ти трябва да направиш бубе, вече като едно летящо пиле. Е така. Цак и да го скочиш без ръцете. И трябва да паднеш до дупе поне. Да я запомна да ми е надолу. Не трябва хубаво. Е така хубаво да замахнеш с ръцете напред. Добре, И да давай удариш пръв хубаво ти. с краката. Да, бе! Страх ме. Добре. Добре, давай. Удари силно е така. Ела тук поскачай. Еми Е даде, така малко. това Я. искам да направя. А го блъсни силно. А така, е това трябва да направиш. Добре. И с засилката да го блъснеш още по-силно. Но не става! Ще стане. Добре, аре, още веднъж. А така, това беше добре. Ама... А така, е това е. Е това ти е Там играта. държах. Нищо, това е добре. Ма много съм дървена. Нищо, то не става от първия път. Толкова беше толкова лесно, всеки ще да прави салто. Добре, Като му свикнеш на това, вече можеш да се бориш е така да замахваш с ръцете хубаво нагоре. да. Е така, цак, седно искаш да метнеш топка е там нагоре към тавана. Не, чакай. О, това е много добре. Все по-добре ти се получава. Лъжеш. Така е, не. А така, браво. Още постоянно си удрям главата. Не, сега не изглеждаше се едно си се ударила. Ударих си. Аз това моля го пробвам. Разбира се. А така, браво бе. Дай пак. Хайде, накарай ме да се чувствам още по-зле, че не го правя. Точно така.
правя. Оу. Отпускаш се във втората половина. Добре, тръгваш. Много ме е обаче после- страх. Да, после губиш То е ориентация ужасно. и просто чакаш да се случи нещо, докато се спасиш от неминуемото падане. Ей, сега ще го направиш, ще стъпа. Така, браво. О, ес. Не може. Никога не знам как си представяш, че аз това ще го направя, но никакъв шанс. Споко. Ще видиш, то след един час ще ти е по-лесно, много по-лесно. Просто трябва да минем през редица отработени упражнения по нашата сложна програма за постигане на перфектното салто в Club Recreate. По 1-2 минути да си вземете дъх. Взех си. И за да могат нашите мъченици, ученици да продължат напред в квалификациите, Господине, огладнях. Аз съм жадна наистина. добре, ще има направим сега една почивка. След като те почират, ще отидем на батута и ще опитаме там някое друго салте. Айде! И това са нашите ученици на Академия Recreate. Ще покажат някое салто на батутес. Браво! Абсурд. Ма. Аз мога Добре, да бъда сега е ваш мажоретка. ред. Същото ли? Да. Окей. Сега това, което Забър. трябва да направим е, като преди малкашното движение, което правихме, Което момчето направи. да, което ти направи от постелката. Така правим арка от тук тялото. натам? Да, правим само, че не скачаме. То път не си отделяме краката от земята, не се отделяме, главата и погледа остават напред, а ние правим така арка от гърдите, падаме и се изправяме. Беше като на ревърс. Притисних, почнах да трепера. Така, просто се отпусни назад, така. Само, че не се свива и тук така на кълбо, на топка, а точно обратно като за мост се едно, само, че погледът ти остава напред. Гледаш напред, обаче се едно правиш мост, ето. Ма видя ли го как е на ревърс, бе? Дай сега тук малко ще те подпирам нещо, ако тръгне да става, дай, пусни се. Супер си. Чакай, Супер си, сега ще трябва да успея. усетиш, че падаш ето тук на Добре. тази част. На тук. Да. Така. И сега вече като паднеш, може да си дигнеш краката и да ритнеш нагоре. Все едно трябва да се върна. Да. Добре. Какво стана? Опънаха ми се краката. Какво ти се? Вече може да си дигнеш краката, когато Ще да си усетиш. скъсам мускулите. Когато усетиш, няма да си изкъсаш мускулите. Като усетиш, че доближаваш земята, си дигни краката нагоре, така. За добре. да може после да те изритат нагоре, така. Така, опа, браво, почти. Чакай, сега ще го направя, обещавам. Малко арката ти липсваше в За началото. Левски. Така, това ти е, браво. Вижте, Левски го предобрих. Само отбор Левски явно. Здрасти. Да го пробвам ли пак? Това е, може би, най-малката ни ученичка. Пробвай го пак. Много е сладка. Що ми говориш на глупак? Вика, пробвай глупак. Защото така, айде, Не давай. изпитвам никакво уважение, тук вече сте в моето Вика, предаване. пробвай глупак. Не, пробвай го пак. Пробвай глупак. Опитай го отново. Исках да кажа. Сега говно ли ми вика? Не, забравяй си дигнеш краката. Така, това е, да. Така, браво. Хареса ми смелостта ти. О, кръста. Добре си. Бубе ти, Не съм добре. ела тук до мене, аз тук ще ти помагам на тебе, ела. Аз същото трябва да направя. Бе, аз нали съм напреде? Добре, аре, ще го правим напреде. Ама ти, защото напред още ще ти е трудно. Да, ще ми е трудно. Мен и така ме е страх. Добре, ще те хвана тук за тениската. Кико ме бара за газа. Дърпаме за булзета, добре. Така ли? Да. Господи. Бариера, психическа бариера, давай. Просто падам. Просто падаш, да. Отпусти се назад. Не мога, страх ме. Аз те държа нарочно, не за да те обарвам. Не, че не ми е удоволствие за мен, но Кико махни. по-важното е да те спаса от да тъмаш евентуална още повече. контузия. Мале. Айде, 3, 2, 1. Тъпите Ама не ръце. слагай ръцете, да. Така.
О, абсурд, Кико. Добре, добре. Знаеш какво ще направиш? Абсурд. А не мога ли аз просто да бъда мажоретка тук и да ви Може, подкрепям? Да. Ама все пак искаме да те измъчим и тебе. Добре, като добре, следва за да. контент. Давай. Ето тук, е така. Ма тя може между другото. Аз така мога. Тя на батут прави предно салто. Чакай да пробвам. Как беше? Добре. Оу! Браво, бе! И си разби главата. Значи, ако Ама направиш, защото е много силен. ако направиш предно салто на батута, те освобождаем от отговорности тук ли? и ти давам последната гривна. Обещано. Yes! Да, брат, стига да е! Добре. Сега просто трябва пак да се преметна, така ли? Да. Ама Трябва да го стъпиш на крака и да се закрепиш и да се държиш е така. добре. И да позираш за камерата. Точно Добре. така. Да гледаш мръсно като Кико след скок. Добре, смело. Смело, мила. Давай. Мила ти, Да се приключва. бубе. Добре. Тишина. Я ти го си направи само да видя някаква тактика да хвана от тебе. Тактиката е, замахваш с ръцете нагоре, все едно мяташ медицинска топка, скачаш директно нагоре, а не напред. Директно нагоре. След замахването си хващаш с всичка сила краката в свиващ момент Да. и след това като усетиш, че трябва да стъпиш, гониш земята с крака, гледаш да си сложиш, дори да не си се довъртял, гледаш да направиш така нещата, че да ти стъпат краката. Добре, я да видя. Гониш земята с крака, важно е. Добре. Иначе просто ще паднеш по гъс. Да, бе това ми е идеята. Аха! Добре. Браво. Сенсей Кико, за теб го правя. Добре. Ми дай ще я сложиме под тебе и да скочиш Не, върху мен не нея. ме притеснява това тук иначе. Добре. Да не сте такова нещо. Да Не кажеш ме после, притеснява. Просто искам да го направя точно по правилата. че искам да идват още други гости след това и не искам да пребия някой гост да ми се тръгне лоша малова. Добре. Не, аз съм саката. Това е. Добре. 3. Оу! Много близко, Sorry. но все пак толкова далеч, както обичат да казват едни водещи на едно предаване. Добре. В най-напрегнатите ми моменти. Ще тя побъркам. се спича. Добре, малко Христо и след сега малко аз пак ще го Ици да направя. поскача. Ти можеш да го поснимаш. Те си Да. правят алтернативен влог, защото трябва да се произвежда контент. Сега какво трябва да правя? Сега трябва да направиш задно салто. Натам ли? На къде ти е кеф? Виж какво отношение имам към мъжете и към жените. Браво! Той пък го направи от първия път. Ама съм крив. Крив си наистина. Но да, оттам се чуха аплодисменти. Опа! Ама пред. Добре. Значи, и двамата трябва да направите предно салто на батута. О, Защото фак. задно Знам салто- от нас. Защото задно салто можеш. Не мога. Очевидно. Ма той предно може. Ма не го направи. О, виж сега. Ела сега да такова. Гледай краката да не сти един пред друг. Опа. Краката да ти върват заедно, е така. И ръцете да ти върват заедно. И да не се свиваш е така през рамото, а хубаво е така. Добре. Една арка. Е така, дръж си ръцете горе през цялото време, заедно. И просто направи е така. Да, просто. И просто... Просто направи е така. Да. Не, просто трябва да скочи повече. Просто направи е така. Опа! Почти. Браво, бе, Ицко. Сега ще По-високо го направя. скочи. По-високо, дай За се. бубето. Айде. Оу! Предобри. Почти. Нека ти е за мен. Почти. Сега пък го Недодобри. недодобри. Ма Изморих трудно се. е, бе, Кико, трудно. Да, знам, че е трудно. Опа! Хриса, Нищо. Отказах се. Нищо. топ напред е- Починете, ако искате да починем 5 Не, сега го направя. Опа, почти. Скачи по-високо, трябва по-високо да скачаш. О, Да си по-високо. Ти си много близо до земята и много бърз. Аз ще поспа малко. Имаме първата жертва. Силно и високо. Айде, Нагоре. Ици, можеш го, бе. О, Ето, видя ли, като му се скарах, всичко Браво! става. Не, ти му каза, можеш го, ти го... Казах, можеш го, бе. Еми нищо, това е позитив, негатив reinforcement. Ти Браво, смирих се, браво, Като му се честит. скарам и е под стрес, го Добре. прави. Браво, Айде Ицко. сега, да те стресираме и тебе. Искаш? Айде, давай. Мен ако някой ми се скара, аз ще насъра. Добре. Бях. Айде, вече е без глупости. Силно скачи. А, така. О, браво! За малко,
Браво, много близо. Особености. Аре, вече го правиме. Не. О, почти давай, засили се по-силно нагоре. Да. Скачи с повече, малко повече хъс и злоба вкарай. И бутане. Добре. Не, падам. Дъм се не види, падам. Добре. Давай силно скачи и от тук се засили по-силно, по-нависоко. Да, скачи добре. Високо. По-високо. Добре. Още по-високо. Давай високо сега. Давай сега силно. Така. О, почти. Много си близо. Аре, бубе! Не мога, мейци, бе, мъкни! Добре, аре, каквото стане, повече не мога. О. Изморих се вече. Добре, дай да направим 5 минути почивка. И аз имам едно салто тук. Добре, айде, давай. Имам такава... Чакай, ти нямаш микрофон, аз ще озвучавам. Скачането за нас е манна небесна. Малко звучи като коци. Айде говори, аз ще го дублирам. Искаме това да повториш. Yes. Ма ти не говориш, аз няма какво да дублирам. Какво да направя? Какво така ще направя? Задно салто. О! Все пак стъпах. Добре си много. Впечатлен съм. Ей, браво. Много добре игра това момче. Чакай. Аз правя уроците. Имаме фаворит за следващата гривна, претендент. 100 гривни. Добре, значи... Остана само повече да въртне едно предно салто само. Едно хорце. Обаче той, ако въртнеш предното салто на батута, той ще трябва да направи задното салто ето там. О, не. От трамплинче. Абсурд. Ще го направиш. Скандал. Мисля, че е съвсем честно аз да не получа гривна, защото не се спра. Не, ще получиш. Чува се как да се откажа гордо. Няма. Но те не ми позволяват. Няма. Опитвам. Няма какво. Добре. Право, много близо. Успя, какво? Не успя. Тя не е си подпирала с ръце. Аз не видях нищо, ама без гръб. А къде ми е грешката, Кико? Кажи ми къде ми е грешката. Академия. Трябва в самото начало да скочиш така нагоре и по-рязко, разбираш, и по-силно е така да запиеш краката в батута. И цяре, моля те, ако не го направиш, ще се разсърда. Айде. Браво! О, ес! Леле, толкова близо! Просто замахни е така напред. Замахни здраво. Пак си слабачката. Изкрещи като скача така. Давай! Ще изглежда сексуално. Няма да е сексуално, бе. Това е бойно, като нинджа. Добре. А не като нинджа. Да. Добре. Права го, хора, права го. О, Браво! Това беше от мен. Добре, малко почивка за това, за бубето. Сега да измъчиме малко и цака. Аз стига да... Айде той го прави. последно. Какво трябва да направя? Последното нещо вече, последно упражнение. Мога да направя предно премятане. Искаш ли да направя предно премятане? Не. Сега ще видим какво ще направи той сега. И я покажи някое упражнение на каката. Айде. Уху! Прекрасна си. Добре, сега това, което трябва да направи Ици. Е да си покаже голите цици. Така. Абсурд. Сега не е нужно да вкараме стилистиката като моята. Това, което трябва да направиш сега е, замахваш хубаво с ръцете нагоре. След това, като се изправиш като арка, свиваш рязко коленете към гърдите си. Погледа остава напред и нагоре. Не изваждаме така главата много. Що? Леко я изваждаме само, но не правим е така чак. Що? Какво ще стане? Ще прекартурна още повече? Не, ще стане прекалено ниско салтото. Зависи сега като видя как го правиш. Салто мортаре. Да, салто мортале е задно салто на италиански. Да. Уй. А морто означава смърт. Демек смъртно салто горе-долу си го представи. Това е което аз правя. Смъртно Да. салто. Салто мортале. Mortal Kombat салто. Да. Добре. Аз ще седа ето тук, като твой верен другар. И ако тръгнеш да падаш некъдето трябва, аз ще те коригирам. Застани хубаво на ръба. Дай хубаво. Не мога.
На мен ли ми се баваш? Не, Не. умекнаха Хубаво ми скачи колени. само назад. Първо хубаво скочи назад. Няма, направо ще го направя. Да, бе, аз съм тук все пак. Браво, бе! Ама ти много смешно го направи. Брат, това е много добре. Я опитай пак. Чакай, аз съм тия от Майнкрафт. Човечетата. Те ще си, защото строя с квадратчета. Браво, бе! Сега трябва да го направиш само, чай ще ти падне така това. Добре. Трябва да го направиш без да си слагаш ръката само, без да кипаш с ръката. Мен не е страх. Ма знам. Трябва да го преживееш. Ти е готов. Recreate, знаете. Айде, Ицко. За мене. За бубето. Ооо! Ема си оставих тази ръка. Остави си, ама не си остави следващия път, ще стане. Това що е различно. Спокойно, няма проблем да си различен. Да. Иу! Да го давам ли? Давай. Що се махна? Трябва сам. Ще стане спокойно, ти нямаш нужда от Той мен. почти той не те допира. Да. Смисъл. Ти си го правиш достатъчно високо. Да. Добре, айде. Ооо! Уоу! Ти го дай сега бубето да направи някакво салта и след това ще видим дали ще го правим. Винаги да ми развалиш кефа. Сега първо го направи ти. Сега трябва така, от тук просто знаеш какво правиш. Същото. Същото, да, само че от тук е така, гледай, като се засилиш из Как къса. е предно салто на италиански? Салто аливе. Не, Мали ти си вирва. Да. примерно порне нещо си там преметаре. Формидабле. Значи е така, хубаво искам да се засилиш и така да удариш силно. Засили хубаво краката. И Чакай, удари. ние тук ще чакаме. Опа. Браво! Много добре. Да, ма изобщо не го натискам. Нищо. Дай, опитай пак. Опитай пак и го натисни. Виж, топ. тя е тя щупиле. Да. Ооо! Брои се! Брои се! Добре, сега само ред на Ици да стъпи перфектно задното салто и им даваме гривна. Така ли? Да. Муркия, той е толкова отчаян от мене, че се чуди. Извинявай, Кико, Не, прости ми. няма проблем. То не е въпросът да кой ще направи някаквото задно салто, а кой ще направи някой контент. Разкажи някой Салта. виц, докато правя салто и ще стане. О, не. Добре вицове. Защо баба Яга не носи бельо, го казах това на финала. Ама ще го кажа пак. Защо баба Яга не носи бельо? Не, то е прекалено... Аз ще скачам докато разказва, да знаеш, бъди готов. Наскоро Точно ми на казаха- кулминацията се превърти. Да, на пънчлайна. Добре, защо баба Яга не носи бельо? Защо? За да може да се крепи по-лесно за метлата. О! Стана! Браво! Ето това е. И драма, и екшън, и кино, и забава. Всичко при нас. От пиле мляко. И сега те заслужиха следващата си гривна, която ще е финалната за деня. Така че ако сте изгледали този клип до края, напишете ждруби гупст в коментарите. Ж-д-р-у-б-и-г-у-б-с. Да, ждруби гупст. И вие получавате сега гривната скакалец. Тън-тън, Заповядайте. да-да-да-дън. Ей! Тън-тън, да-да-да-дън. Това е защото сенсея винаги казва на младият ученик Янг Грасхопър. Тън-тън, да-да-да-дън. Много яко. И така. Много ви благодаря, че гледахте. Също така напишете в коментарите дали нашите гости се справиха отлично, как се справиха с нашите предизвикателства, бихте ли се включили в нашата академия и също напишете кой искате да е следващият известен гост на нашата паркур академия. Бумбата! Готов ли съм за следващата гривна?